През последната седмица на юли Хасковска област свети в червено. Кодът е обявен заради горещото време и сухия период, които са предпоставка за бързо разпространяващи се и трудни за овладяване пожари. Поради високите летни температури, както и наличието на много сухи треви и храсти, в момента е изключително опасно палянето на открит огън. Препоръчваме на гражданите да внимават при палянето на огън за приготвянето на зимнина. Преди да почват да приготвят тази зимнина, трябва да обезопасят много добре огнището, да го градят и наоколо около него да е разчистено от сухи треви, така че да няма опасност огъня да прехвърли. Също така, ако има силен вятър, в никакъв случай да не палят огън. Просто вятър е един от основните фактори за бързото развитие на пожари на много големи площи. От началото на годината до сега в област Хасково са избухнали 652 пожара. По-голямата част от тях са причинени от хора. Често се случва да причината за пожар да бъде и изхвърлена незагасена цигара от автомобил в движение. Просто времето е много горещо, тръбите са сухи и пламват като барут. Друго, което е много важно като препоръка, много често гражданите разчистват сухите треви и храсти от имотите си и после ги събират на един голям куп и ги палят, за да не се налага да ги изхвърлят. По този начин обаче се образува една голяма като клада от огън, която те после трудно могат да овладеят. Миналата седмица в региона бушуваха два големи пожара в Сакар планина. Първият в района на община Свиленград до селата Студейна, Планиново и Устрем, където изгоряха 2400 декара гора. Вторият в община Харманли, между селата Изворово, Дрипчево и Оряхово. Той пламна в петък вечерта, като изпепели 5000 декара земеделски площи, от които 650 декара гора. И за двата пожара вече има задържани лица. Като срещу тях вече са заведени, нали, и досъдебни производства, предполага се, че по време на косене и разчистване на пасища са възникнали самите пожари. Много често, когато се удари на камък или в друг метал, се получават искри, които, докато се забележат, вече прекалено бързо са се разраснали и един пожар, който трудно се овладява. Заради горещото време и високата опасност от пожари, областният управител на Хасково Минко Ангелов издаде заповед, с която се забранява обработката на пасища след 11 часа в периода от 22 юли до 15 ноември.